България иска да ни пренапише идентичността. Това са думи на северномакедонския премиер. Ето тук той пак реве. България да изпълни условията ни да признае идентичност и македонско малцинство. Кое точно трябва да признае България? Че сте наследници на Сашко Македонски ли? Или че във вените ви тече кръвта на Клеопатра? Кое трябва да признаем? Че езика ви не е български диалект, че е някакъв древен език, който вие сте създали успоредно, точно когато цар Борис Първи е поръчал създаването на кирилицата. Така ли? И това ли трябва да признаем? Че вие самите сте по-древни от Стария Завет и всичките фантасмагории, които реално са открадната и гръцка история, защото кое трябва да признаем? Че цар Самуил е македонски цар ли? Това ли трябва да признаем? А то това не е вярно. Вие искате да признаваме някакви лъжи и да ви помагаме вие да живеете в още по-голяма илюзия, вместо да дойде ден на равносметка и вие най-накрая да си признаете, че вашата история започва 681 година. Очевидно най-повратният момент в вашата история е създаването на Югославия, където вие официално вече се присъединявате към тях и започва фабрикуването на цялата тази лъжа, в която живеете и до ден днешен. Значи Гърция също тук ви прави проблеми, защото вие трябва да се наричате Северна Македония. Езика ви също трябва да е северно-македонски. По някакво чудо не се записва северно-македонски език, за да се разграничавате и да ви е ясно, че вие сте една лъжа и измама. Какво ревете? Какво има да ви признава България? България ви е виновна. Това са едни политики, точно както на копейките в България. Еврото им е виновно, Евросъюза им е виновен, за да не мислят за реално как седят нещата, какви са истинските проблеми. Същите опорки, които са на копейките, те са проруски. Същите пропаганди, те са и на северно-македонска територия. Това е всичко, което се случва, разбирате ли?